И здравейте хора, аз съм PvP Gaming и това е моят клип в Shuttle PvP, извините. Сега не мога да запомня името на този сервер. И тук до мен са The Gamer и Делио. Така, да започваме. Днешния клип ще ви покажа холмовете ми и развитието ми. Така, след холмовете ми, няма ги покажам Home Jump и Home Jump 2. Аз ще бия на F5. То спак много се просто. Ще стъбиш на F5, бе. Дразнам. Алчо, мага. Така, това ми е плота. Що си мислиш, че умрях от оня? Умря ли, бе, човек? Не бе, от оня, където се сещаш. Ти на F5 ли игра така, бе? Малко, Да, бе. човек. Това ми е плота. Чакай сега, ще е плот. Не ще умра от някакъв нуб. Две. Така просто. Това ми е плота. Нали, където не го е довършил, защото го е домързяло, естествено. Хомскил. Така, това е целият плот. Изкопание от до. Вече до второ. В смисъл, първо ниво. И това са ни честовете, смисъл тук. Спривейц. Бедни сме, нямаме нищо. Да, нямаме нищо. Много бедни, много бедни. Между другото, къде сме всичките инстантки? Няма, случиха. Кога изхъбихте? Кому се ще правих вчера, човек? Изхъбяваш си инстантки. Ладно се, ладно. Стига, бе, не мога да напиша едно потне хуме. То естествено, че ще е потне хуме 3, естествено. Кога да покажеш про четворките? Така. Ой, тук ми се бъгна. Тук не. Някакви сетове, тук някакви инструменти, тук про четворки. Ой, къде са чиките фулки, бе? Ой, какво стана, бе? Мога да ми се бъгна. Бе! Тук някакви неща. Тук още неща. Тук и още. Обзето нямаме нищо. Тук оня ден беше строял някаква къща. Стори той колкото не заспи. Да. Така да я покажа Ender Chest-а ми. Ender Chest-а ми, 25 лега, Endstone малко, защото имаме трап. Фулка, горенки. Сега ще ви приема ец. Тук е Endstone, защото вчера купахме. Вижте какъв меч замахват един. Crafting Pro 099. Ето ще приема. Меч си взема, да. Така. Това къща, която Хора, аз имам съвсем малко, не ми достига да си взема. Имам 543 960. Дай 60к. Аз нямам толкова. Юли? Аз нямам чат калър, бе, омага. Аз имам 42к. Аре сега да покажем хоме трап да видят. Порт има. Аре телепорта си. Чай си, само малко. Ето го е. Тук е хома и го. Добре, само казвам хората, като кажете. Тук. Гледайте само да коста хора. Това е от 5 минути фарм. Мисъл, бутане на хора. Мисъл, и искате да регнете, нулев шанс. Мисъл... 0-0. 0-0,00. Да, има рез за това. То в принципи, няма рез, пак няма шанс. Смисъл, освен скрипали, който е малко яко. Тук са хопърс, често, тук има някакви пчелки, някакви пусти. Аре да отиваме варф, реста. Има ли варп PvP? Има варп PvP, вау. Дай отиваме. Бъгна ми за меча, изглежда, че е дървен. Защото има много новости. И аз скочим за малко. Да, сега като се приберем, като се изляза от PvP-то, ще ви покажа скиловете ми. Как ти бъгнатото. Аз мусилета виза. Кой викаш? Обаче в пристъпа до тъпка. Добре. Чакай.
Пак забравих сит на хом, бе. Бак. Бак. Тук са двама, бе. Сит. Аз бързо в реса да бягам. Трап. Така. Така да не му ме бият. Стига, бе! И с ранка ли нямам право? Гати тъпо. Тия ще ме бият, бе. Айде да, мастър падна. Фокта ти е тук спокойно. Още някакъв скок падна. Шапне четвърка ли беше, че? What? Шап, 4. Заради тъпото пипи не мога. Аз се чудя защо не им бия голям демидж. Брат, ще умра, бе. Само ми вижте скиловете, хора. Бързо, умрях, аре, бе. Ма ти са ти в често нещата, бе! Аз умрях горе. Ти ни падна ли, бе? Виж само Excavation често 63, Mining 193, Smelting 96. Да, хубаво се за хлеб. Alchemy 63, Sword 81, Herbalism такова 30, Archer 3, вижте само Aim Stop. На пето място Aim Stop-а. Така, Warp, End. Лега ми къде? Sharpness 4, бе. Лега ми къде, бе? Брат, лега ми пак някой е взел. Гъбе, брат. Брат, ти си го взел. Не съм човек, ако искаш ме висини, аз имах 2 лега от началото. Аз не за победа битката, остана с 3 лега. Аре, ти не казва така и на YouTube, бе. Пием полшанки. Защо сме ги казвам хай на YouTube? Така. Да знаете, днеска ще правя още полшанки, така ще утре или след няколко дена ще имаме хейстки. Фулка, просто фулка. Ча да падна в трапа, бе. Аз пръстах една фулка. Къде си? В трапа ли са? Това началото, като почнеш и рестъпва. Я приеми. Ало? То спах някакъв се падна. Нямаме никакви мечове. Бутнах един в трапа! Не го бутнах. Заради тъпото пипи. Аз нямам легове, чакай. Тим са те, Тим има. Как ще ги изнесем, Ица? Аз сега ще пробвам да Ще дойда. потна. Само отдойда. Иц, долу са, виждаме им никойте. Иц, ей тука, са. Че ми лаги! Кой то се? Аллах Акбар! Вейко комбо му правя! Що не мога хитна, бе? Забива! Не! Иде, то си взяли лега. Влезе трапа ли сте? Не, ма ми забива екстремно. Ретивам. Опа, чайпър да изпия. Ям лека. Тука е! Портна са гадината. Стои си. Това той ли? Да. Лаги ми! Аре бе, лам тука е, про. Нещо си там, про. Аз помагам на дамастра. Аз трябва да плътвам, бе! Ето и аз. Тя са гати. Как, бе? Пак ме убиха. Хора, но лаги тука. Човек, тя как ме убива, бе?
имам още едни пошанки само. Аз нямам вече. Мен ме убиха. Айде, дропнах един! Ай, мен ме дропнаха! Не ме дропнаха. Ай, какъв този демидж е? О, без каска има рабой! Папай, то за здраве, то за здраве. Нямам човек, аз малко да правя. Айде, подпукаха ма. Тя мен ме смилят. С нищо не го направя. Пукват ма. А, не! Майко, как ще умра, бе? И мен ме уби това. Жалко. Нищо, поне направих един фраг. Чакай, кой ми писа в скайпа? Вау, човек смятай някакво брат. Лаги ми като световно брат и не мога да се метна пошанките. Смятай. Ще взема се на фулка тук. Имах един или два фул меча в мене. Аз нямам нищо. Перлички да се взема. Какъвто случай с две. Чест. За шарпнес 4 ли са бил? Аз нямам. Освен шарп 2 нищо. Ева, пукаха в ръгата. С 3 лева или айде с 2 ще бъда. Взеха. Трапа ми ще падна, бе! Падна ли в трапа? Да, в тях я трапте след този брат. Аз съм бе. Защо така лаги, аз не знам. Аз чек, много ми лагер. Че аз да сме на тези чарпака. Опа! Да съм с който си ареста. Да знаете, това всичко са модове. Еми, хубаво, добре хора, аз ще свършам пипа, тук всичко някакво лефтнах без да искам. И добре, това ще бъде от клипа всичко и до скоро.